След скандала с машините, Денков поиска смяна на ЦИК. Има ли основание? Говори доцент Златогор Минчев. Добър вечер и добре дошли. Вечер, добре. Има ли такова основание, доцент Минчев? Не знам дали по закон може министър-председателя да поиска, доколкото ми известно, след трябва скандал парламент. с машините, защото вие сертифицирахте, в този контекст е въпроса ми. Вижте сега, там въпросът беше за 2 часа, но след пак Върховният административен съд се произнесе в защита на Централната избирателна комисия, че законосъобразно е отменила първия тур. Пак доколко това се отрази на избирателната активност на втория, друга тема. То беше ли законосъобразно ЦИК да отмени машините на първи тур? Вижте, същия ден имаше председателски съвет в парламента, където министърът на електронното управление заявил официално, че няма да има удостоверяване на съответствие. След което заместник министъра същия ден подписва. Да, имаше ли основание като част от този процес? Ако аз съм менеджер, и аз бих отменил предвид ситуацията, но аз си мисля, че самата идея в момента, както е заложена в изборния кодекс за 20 дена удостоверяване на съответствие, всичко в последния момент е грешно. И точно това трябва да се модифицира, за да не изпадаме в такива истерии, за часове да говорим. А пък 4 години сме се готвили за тия избори. Което какво значи? И нарочно ли всичко кодекс дава? То за това говори и Христо Иванов още на първи тур, когато упражни правото си на глас. Отново ще ремонтираме изборния кодекс. Стига да не се случи преди евроизборите в последния момент. Тия 20 дена за удостоверяване на съответствие, ние 2018 сме правили, аз ръководих екипа за евроизборите и беше много инфарктна ситуацията. Не е хубаво такова напрежение да бъде всеки път. И всеки път казвате, че ситуацията е инфарктна. Много пъти в това студио. Да. И всеки път правим една и съща грешка. Колко това логично на законодателя инициатива, която трябва да се случи и да се коригира. Тия 20 дена работни да станат примерно една седмица и тогава е по-реалистично. Второ, чисто технологично случая ставаше дума само за софтуера. Той може да се провери за 3 дена, а не всичко от начало до края. Както беше направено между първи и втори тур, заради този доклад на ДАНС, което силно напрегна и екипите на министерството. Сега той доклад или справка е, защото и по това имаше спор. Официално е справка. Първоначално в медиите се въртеше, че е доклад, после стана ясно, че е справка. За съмнение, както и тогава за БНР аз в моя интервю казах, че има съмнение. А пък знаете, че по закон никой не може да контролира нашите служби по този начин. Трябва да се свика консултативния съвет при министър-председателя, за да уточнят това, пък нямаше време. Сега се иска и оставката на председателя на ДАНС, на неговия заместник и така нататък. Аз си мисля, в този контекст. Че тези искания на оставки не са най-доброто в момента, защото ще дестабилизират държавата. Не решават проблемите ли, доцент Минчев? Няма да решат проблемите. Това, че ще дойдат други колеги и в службите, и в Централната избирателна комисия, едва ли ще реши всички проблеми, защото пък те трябва да навлязат в работа. Значи не трябва да се смени състава на ЦИК. Това ли ни казвате сега? Не е такова нещо. Аз не бих се ангажирал да коментирам. По-скоро мисля, че състава на ЦИК трябва да отговаря на баланса в парламента последните 2 състава, както е редно. От друга страна пък има мандат, т.е. отново само законодателя има възможност да коментира това. Но със сигурност баланса в Централната избирателна комисия трябва да е различен като парламентарни групи. Сгреши ли някъде ЦИК, защото сега търсим виновни, така се оказва, всички парламентарни групи. Кой е виновен за тази ниска избирателна активност? Кой е виновен за целия хаос, на който станахме свидетели и за едни безумни примери, за които след малко ще говорим? Вижте, значи Централната избирателна комисия, понеже е много смесен състава и едната част от комисията не искаше машини на вота за местните избори, а другата част искаше и сега битката е голяма. Като цяло, аз не мисля, че ЦИК е виновен за ниската избирателна активност, по-скоро хората загубиха изобщо интерес към изборите. А доверие? То с доверието стана ясно още от първия тур, че пък с хартийното гласуване има възможност да се модифицират бюлетините много лесно. За машините не е точно така, но пък е много трудоемък процес и бавен. И като цяло ефектът е, че имаме около 30% избирателна активност. Видяхме доста дефектирали машини, загубени гласове. Дори на премиера му се случи този проблем, да не може да упражни правото си на глас. Значи, и от инженерна гледна точка до 10% дефекти е нормално. Тук говорим за под 1%, но понеже много пари се дадаха за машините и тези машини, които са под 100 дефектирали, бяха коментирани като голям проблем. Сега по-големия въпрос е друг. Доколко е удачно на местни избори да отиваме с машини и то толкова инфарктно. Нямаше
между първи и втори тур от четвъртък до събота сутрин трябваше да се заредат машините с новия софтуер, който се произведе в четвъртък. Може да си представите за какво напрежение става дума. Тоест, очевидно тази технология и процеса, който е свързан с удостоверение, трябва да се усъвършенства значително. И това трябва да се пипне в изборния кодекс Да. ли всичко? Законодателят Така този, че да който не е отговаря. инфарктно, да не е в последния момент и да го няма това недоверие и после да кажем има проблеми с тези машини и всичко, на което станахме свидетели, може да бъдат манипулирани и така нататък. Машините не могат да бъдат манипулирани, по-скоро, както Този казват, въпросния спекулира там. хеш-код, Има два хеш-кода да обясня. този, който беше сниман от заместник министър Стойнов. Каква е неговата роля? Дайте да обясним сега. И двата хеш-кода са публични и след второто доверено изграждане и двата бяха публикувани, да няма дискусии. Да, ние сме ги показвали дори. Така, за друго става дума, че след 20 е извършена процедура, която не е документирана, за да влезе в отчета. И в момента тече една такова разследване от страна на прокуратурата и в Централната избирателна комисия, и в Министерството на електронното управление, за да се уточни каква е била идеята за цялото създаване на компилирането, което се нарича доверено изграждане. Аз не мисля, че всъщност заместник министър е целял Допуснал ли е някаква грешка? умисъл. Да. Не. Казвате, не е целял умисъл, но и премиерът каза, действал е неправомерно. Да, защото сам си е пуснал заповед. Хубаво беше да помоли министъра да му издаде такава заповед и да извърши процедурата и да я документира. Но все пак той е нов в областта. Въпреки това аз не смятам, че от технологична гледна точка има проблем, но наистина ние към онази дата, в петък, не знаехме какъв е софтуера на машините, заради тези съмнения в доклада на ДАНС. Ако някой е участвал в целият този процес, това е доста сложна схема и тази справка на ДАНС беше основата на дискусията в петък Защо парламент. всичко в 12 без 5? Как си го обяснявате този доклад, справка на ДАНС? Очевидно се целяло да се спре на първи тур машинното гласуване и то се случи. От кого? Или тук влизаме в политически разговор, от който вие се пазите? От дълбоката държава, очевидно, а не от тези партии, които в момента виждаме, защото явно някой има и други интереси, които не се виждат на повърхността. Добре, когато говорим за машините, нашите машини, тези с които разполагаме, те на какви критерии отговарят и защо, този въпрос съм ви го задавала, но защо други европейски държави просто преустановиха това гласуване с машини, някъде си ги изхвърлиха? И мога да ви дам много примери. Да, той професор Константинов най-много коментира по темата. Значи, нашите машини и той много пъти тук е коментирал. Да, на база на неговият коментар е въпроса тайванско ми. производство, обикновено машинното гласуване се използва в Азия и в Африка, където има много хора и е нужно да се поевтини процеса. В България, разбира се, екзотично ги използваме, защото един глас излиза около 100 лева на последните избори с машина заради ниската избирателна активност. Ако имаше много по-висока, над 60%, това щеше да се уравновеси. Доколко те са надежни, нашите машини са много надежни, защото са изключени от мрежата. Имат няколко нива на защита. Само това машините на Мадуро ли са? Паролите са. Не, те са само като идея. Така дойдоха в България като нарицателно, но те много неща претърпяха. Отчитането на гласовете тук става на база на разписките, които сега са бюлетини. Те са принтери, така ли? Принтери с сертификационна верига. Т.е. ако възникне съмнение, може да се върнем обратно по веригата и да видим дали този глас реално е подаден. Но видяхме, че има и такъв проблем от машини. Гласуваш за един, разписката ти е за друг. Не, това вероятно са подменени разписки. Не може Видяхме да се получи това нещо, освен ако няма бък. Най-вероятно имал някакъв бък, за който сигнализираха за зрители. Но всеки от гласоподавателите може да алармира и да мине. Да, ти си я виждаш разписката. Именно. По-скоро, както казват, прекаленото напрежение по сертификацията и по зареждането на машините с софтуера, както и доставките, създаде едно голямо напрежение. За мен е най-голямо съмнение у гражданите и у мене като гласоподавател възникна от това, че едни машини, които не са ясни от първи тур, попътуваха, пък се върнаха. Попътуваха, върнаха се, после пак попътуваха и така нататък. Тук става въпрос в рамките на едни 5 дни. Те попътуваха това доста. Това създава така страшно недоверие, който и да е гласоподавател, защото Централната избирателна комисия обикновено петък вечер някъде гласува. Попътуваха и без охрана и те също това създава недоверие. Затова очевидно е необходимо законодателни промени в изборния кодекс и в това число свързания с процеса по сертификация, защото БИМ и БИС
могат да поработят по-рано, а пък нещата свързани само с софтуера за около седмица Министерството на електронното управление да ги извърши в сътрудничество и с външни организации, за да има прозрачно. Тези машини технологично устарели ли са? Това ви питах и по-рано, но не ми отговорихте. Устарели са от гледна точка на това, че до година за евроизборите им изтича гаранцията. Ние, за да ги ползваме, трябва да им направим много сериозна профилактика. Трябва да им сложим и друга външна периферия. Имаше проблеми с картите, имаше проблеми с принтерите. Очевидно е, че за в бъдеще трудно ще ги използваме. Колко ни струваха тези машини, да припомним? Около 200 милиона. Сумата общо, която е похарчена за машините, иначе първоначалната инвестиция е под 40 милиона, но за периода на тяхното придобиване до сега толкова е сметката. И като трудно ще ги използваме и трябва да ги модифицираме, пак те не струват много евтино, какво ще ги правим? Ще ги модифицираме и те ще ни излязат още по-скъпо, когато са вече устарели, или ще ги хвърлим и ще купим нови? По-вероятно или ще ги премахнем, или ще ги премахнем изобщо от изборния кодекс. И ще кажа защо. Защото сега се коментира едни скенери да се вкарат в държавата, които ще позволяват хартиените бюлетини да са защитени. И другата идея е да се вкарат машинно броящи системи. Аз си мисля обаче, че на база на последните дефекти и ценоразпис, по-скоро по-добрия вариант е да сменим технологията за гласуване. Т.е. тези машини да отидат в историята. За мен е така най-чисто. Предвид да загърбим тези над 200 милиона и... Тези 200 милиона са изиграли своята роля. Имаше 6-7 избора и може и да са повече. И колко ще ни струват ни нови машини? Около 30 милиона са предварителните ценоразписи за тия скенери, които по някакъв друг начин да позволяват отчитането на гласовете на избирателите. Те ще бъдат ли по-сигурни, доцент Минчев, тези скенери? Като ги пуснем в употреба, ще стане ясно. Иначе най-добре да минем на електронно гласуване. То ще е 100% по-сигурно от това. Всеки иска през телефона да гласува на финала на нашия разговор. Тогава със сигурност избирателната активност няма да е 34-22% и така нататък. Това, на което станахме свидетели. Това за мен е бъдещето и ако законодателя гледа напред, това е път. Електронно гласуване през мобилен телефон. Кога ще сме готови, трябва да приключваме. Не зная така че да е сигурно. До евроизборите. С това по-скоро за евроизборите максимум ще имаме новите скенери. Благодаря ви за този разговор. Електронното гласуване ще си го помечтаем за по-нататък. Доцент Златогор Минчев пред Деня Онер. Така се разделяме. До утре точно в 19:20. Вие останете с програмата на телевизия България ОНЕР.